Предлагам ви един риск. ЦСКА Черно море за купата вторник 20 часа българска армия. Риск, защото аз лично бих предпочел овър за този матч. Мнозина биха реагирали първо сигнал, ще кажат Черно море като гости, овър, това няма как да се случи. Но разчитам най-вече на факта, че през призмата на ЦСКА червените натрупаха много дълга поредица от двобой в първенството, в които не само, че мачовете им завършваха под 2 гола и половина, самите играчи на Саши Илич не реализираха повече от един гол. Въпреки, че част от тези мачове, голяма част по-скоро от тези мачове бяха победни, бяха успешни, в крайна сметка се оказа, че стига един единствен гол за победата. И някак си напукна очакванията, тъй като турнирните мачове са винаги по-специфични, по-различни и въпреки, че повече от логично да очакваме Илян Илиев да предложи затворена игра в неделя в вторник вечер на българска армия, то някакси имам шесто чувство и това е единственото, на което разчитам, че този матч ще завърши с много голове. Е, разбира се, под много голове не очаквайте някаква голяда на този четвъртфинала за купата, а просто достатъчно, за да може да се реализира залогът от над 2 гола и половина. Уинбет дава 2.30 като коефициент за този залог няколко дни преди матча, едва ли в навечерието на самия двобой много ще се промени, едва ли и останалите букмекерски къщи ще дадат доста по-различна ставка. Така че от мен над 2 гола и половина на ЦСКА и Черно море за купата във вторник на армията за 2.30.